6 месеца след началото на ремонта на улица Граф Игнатиев в София, търговци готвят бунт. Магазините на емблематичната улица се изпразниха, а малкото останали са пред фалит. Затова бизнесът иска обезщетение от общината. Ще ги получи ли? Ивета Шилигарова по тази тема. Затворени магазини, висящи кредити и търговци на ръба. Такава е бизнес обстановката на Граф Игнатиев 6 месеца след старта на мега ремонта. Преживяхме 1997 година, преживяхме 2007 година. Това е трудно да кажем дали ще го преживеем, просто защото не знаем кога ще свърши. Марта открива малкия си магазин месец преди строителните дейности да започнат. След затварянето на улицата обаче клиентите изчезват, а с тях и оборотът. Моите разходи на месец са 1900 лева, оборотът ми за миналия месец е 2000 лева. В момента са пред дилема дали да затворя и да ходя на борсата. От Столичната община обещаха фирмата изпълнител да плати неустойка, ако качеството и срокът на ремонта не се спазват. Затова търговците имат идея как те самите да бъдат обезщетени. С еднодневната неустойка да бъдат покрити поне част от наемите на засегнатите магазини и заведения. Васил работи на Графа вече 30 години. От началото на ремонта до днес оборотът му се е сринал. Заградили са ни като в затвор. Има много огради, работници няма, има много палета, хора няма. Нещо, което се прави днес, утре се разваля и наново се прави. Затова търговците имат и друга идея как да покрият загубите си. Вместо да се харчат общински пари за обезщетения, огражденията на ремонта да бъдат върнати за старо желязо и така те да бъдат компенсирани. А от общината свикват спешна среща, за да мислят как да се реши проблема. Наистина си даваме сметка какво сме пропуснали. Ще обсъдим всяко едно от тези предложения заедно с специалистите, за да знаем кое е възможно да се случи и какво не е възможно. Ако проблемът не бъде решен, търговците са готови да затворят близките булеварди в знак на протест. За новините на Нова, Ивета Шилигарова.